Еми, айде, че сме оттри, дали какво? Жарек, почте тази. А, чекате си. Да, направо, директно. Ова в масло, ова в масло. Ова, яри га тре! Айде! Сега, тук има чашки, може да само повече да знаете, само за момчета, шампанско потряд Михалки. Ако носите и още две лични карти. Вие вътре ще ми ги изведете тези неща, сега да не ги разгледаме. Така, сега ще помоля цялата ви сватба на Ела, найде гостите по някакъв ден. Да, да. Господи, благослови това семейство в името на Исус Христос. Небесни Татко, нека Твата закрила, защита да бъде върху тях в мощното име на Исус Христос. А, Гелени, Андрей? Пойпо не сега в кино. А, екстра. Чома, я век вас като костюм. Абе, да. Он господин на сакатарам. Добре, я знам ти, бе, ти чеха. Господи, нека ромската нация да бъде... Благословен. Благословен на всички да минат по този закон. В името на Исус, за да не се раждат нашите деца в проклятие. Благословен. Приятно ми да ви приветствам, добре дошли в ритуалната зала на район Сердика. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, необходимо е пред мен, като представител на изпълнителната власт, присъствието на вашите свидетели и гости, да потвърдите своето съгласие. Вие, Назмиш Николова Трайкова, съгласна ли сте да встъпите в граждански брак с Ангел Юриев Стойчев? Да. Вие, Ангел Юриев Стойчев,
Съгласен ли сте да встъпите в граждански брак с Назмиш Николова Трайкова? Да. Съобразно вашето желание и въз основа на представените документи е съставен акта за граждански брак. Моля вие и вашите свидетели да го подпишете. И правата, които са ми дадени от кмета на град София, обявявам гражданския брак между Назмиш Трайкова и Ангел Стойчев. Изключен. Още да се дам. Като символ на съпружеска любов и вярност. Обричате се да съхраните най-свидното, което имате, влюбените си сърца. Обричате се да създадете здраво и хубаво семейство. Обричате се за щастлив съвместен живот. Пътят, който ви предстои. Той ще ви предложи не само сладости, но и горчилки. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте грижи, болки, страхове и тревоги. Помагайте си и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Младоженци, днес е рождената дата на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, родено от нежна и всеотдайна любов. От жаждата да посрещаш и изпращаш деня с един и същи човек. Венчилото избра за вас Назмиш Ангел. За вас Ангел Назмиш, като ви направи най-близки на света. Помнете, че любовта не е само чувство, тя е и действие. Не допускайте да изречете „подведоха ме“, защото човек върши само онова, което иска. От днес вие сте законна съпруга и съпруга. Предстои ви да изживеете много радостни и щастливи дни. Ще срещнете и трудности. Те по-лесно се преодоляват, когато чувствате до себе си рамото на верен и любим другар. Семейство Стойчеви, най-сърдечно ви поздравявам с днешния красив ден и ви пожелавам в дома ви да се настанят за винаги обичта, нежността, сигурността и спокойствието. На вас, госпожо, предавам.
предавам първия семейен документ с пожелание да съхраните огъня в семейното огнище. А вие бъдете опора на тази, която ви дари с обич и доверие и днес свързва с вас своето бъдеще и своите надежди. Честито и за много години! Честито, нека Бога ме дари с любов, единство, мир и любов, а ние нека Бога ме благослови. Искам да останеш, че приказвам на сватба, че седнеш, ще ти четим. Айде, остани да гледаш сватба на мама и че приказвам с теб. Нека Бог да благослови младоженците и кумовете. Амин. Господа, ние както си мега повтаряваме, мега дадме и мега кераваме. Нали? Възлюбени семейство, нека Бог да ви благослови. Амин. Законът държи да сме заедно. Слава на Исус Христос. Амин. Както Исус Христос искаме да бъдем в Неговия закон, така трябва да бъдеш и в закона със своя си другарка за винаги. Слава на Исус Христос. Амин. Вижте, вие избрахте да бъдете мъж и жена. Така ли е? Обещавате ли пред Исус Христос, че вие ще бъдете заедно и никога ще няма да се делите? Да. Ти, братко мой. Да. Защото казва Божието Слово в Солунци. Ако ти обичаш Христос и държиш го в своето си сърце, така ще държиш и своята си другарка. Понеже Бог днес надължава да се обичаме. А вие като мъж и жена трябва много да се обичате, както Бог обича своята си невяста. Амин. Понеже Бог казва на своята си невяста, главице моя, така ти всеки път трябва да казваш на твоята невяста, главице моя, както тя на тебе да казва Господарят мой, за да може
този духовен брат, този духовен брат да ви държи винаги да бъдете заедно. И когато вие сте заедно, ще минавате през много трудни дни и някой път ще има добри дни, но никогаш да не се отделяте един за друг, понеже Бог даде жената да бъде помощник на мъжа и както мъжа да бъде помощник на своята си жена, и това означава да бъдете едно, както ние знаем, че Святия Дух е в едно с Отца, Сина и Святия Дух. И вие трябва да бъдете в едно, понеже когато сте твърди в потвърдението на Христос и в Неговата любов, така ще бъдете потвърдени и във вашето семейство. Ако имате любов към Христос, ще имате към любов и към своето и вашето семейство, брати и сестри. Това означава и за вас, че ако обичаме Христос, трябва да се обичаме един на друг, да не се презираме и винаги да бъдем заедно. Нека Бог да ме благослови. Брат Ангеле, искаш ли нашата сестра Еми за своята си съпруга? Да. Сестра Еми, искаш ли нашия брат Геле за твоят съпруг? Да. А вие свидетели, одобрявате ли това младо семейство за мъж и жена? Да. Нека Бог да ме благослови. Амин. Това е от нас, който може ние да ви даваме като документ, като удостоверение за, дали, знаете ви какво трябва да подпишете там, кога сте включили граждански брак, когато да. Това, вашите имена, нека Бог да ви благослови, винаги да живее Исус Христос във вашите сърца и да има винаги семейна обич във вашето семейство. Нека Бог да ви благослови, заповядайте и преди да отиваме към тържеството, че се молиме, ще го вдигаме църква това семейство и Бог да ги опази и да ги съхрани. Нека Бог да ги благослови. Нека всички да се изправиме и да се молиме за това прекрасно семейство. Така, братя, така, да. Опа. Така. И знаете. Господи, аз те моля за това младо семейство, Божи мой. Моля те, Татко, винаги ти да ги подкрепиш и да ги защитаваш, когато те падат в доброто и в злото ти да бъде с тях. Господи, аз ги въздигам пред Тебе и те моля, Господи, в името на Исус Христос, те да бъдат мъж и жена истински, които са от Тебе, Боже. Господи, аз ги помазвам, Боже мой, в името на Отца, Господи, в името на Твоя Син и Твоя Святия Дух, Боже, за мъж и жена, Господи, и пред Тебе, Господи, да бъдат полезни, Господи, и благословени и щастливи в дните си на живота. Боже, благодариме Ти, Боже, името ни е това. Господи, приеми ги Дух, Боже мой, за мъж и жена, нека да бъдат така. Благословено да бъде Твой Бог. Бъдете благословени, нека ръкопляскаме, нека да бъдем славата. Това днес Бог иска от нас ние да не бъдем прелюбодейци, нито блудници, а да бъдем дори и леглото ни да бъде оплодотворено и благословено чрез името на нашия Господ Исус Христос. Защото ние знаем, че когато трябва да бъдем благословени, а Божието Слово казва, нито прелюбодейци, нито блудници ще наследат Небесното Царство. Това е много добра постъпка за нашите, за нашия брат Ангел и за наша сестра Еми и всички останали брати и сестри. Нека да бъде това пример за вас и вие да го направите, защото когато ние имаме граждански духовен брак и брак пред общината, пред закона, тогава ние сме почитани от Господа. Нека Бог да ви благослови. Това беше от нас. Ще бъдем кратки, защото времето много напредва. Пръстените вече си ги слагахте в дясната страна, а сестрата в лява, защото мъжът носи дясната страна. Както Исус Христос стои в дясната страна. И така ти трябва винаги да защитаваш твоята съпруга. Нека Бог да благослови. Това е. Отиваме към Сириванията. Нека Бог да благослови. Брат Панчи, тебе също, брат Панчи. Thank you.
Не, че тя ще бъде с нас. Ай, ай! Какво означава невидия? Имаш ли телефон? Да. Телефон, да. Нямаш ли телефон? Ако искате да искате телефон. Да. Нямаш ли телефон? Да. Не, просто мога да си видим, да говорим така. Айде, мамичка. Ама, кай дай кани кис! Той пищина все уна, кай ни кис! Да, на гардероб иди.
Ето го, ето го. Indo. E raz e. E no e. Aleluia. Добре сте дошли, нека Бог да ме благослови. Тази вечер ще се радваме ли заедно? Да. Нека окуражиме младоженците. Бог да ги благослови. И да има голяма радост в техния живот. И много пари, най-вече Исус Христос да бъде свързан с тях. Аллилуйя, Исус. Айде, нека се радваме. Дори може да играе хор играе, защото Божието слово казва, хвалете ме с хор играене. Като коли на бере деле, моно не са подегьо, туя велма величие, амароде. Като коли на мере деле, у небеса путерьо, куриа велма величие, амароде. Много су ви не деламе пролез, много су ви не деламе пеня, много су ви не ле, состах душа и небе. Айде там цвери, айде да хвалиме нашия Господ! Айде не го хвалиме небето, алелуя! Като хвали на мере деле, у небеса путерьо, Турия велма величие, амароде. Като хвали на мере деле, у небеса путерьо, Турия велма величие, амароде. Благослови не деламе пролез, благослови не деламе пеня, благослови не ле, состар нужда и не.
Oh, shut up.
сестри, моите братя. Еди град, Господи, всяка крачка да бъде за тебе чу. Нека сега да посрещаме булката и младоженика. Нека ги окоръжиме, когато ще влизат от тази палатка. Нека Бог да ги благослови. Готиво! Сега куме няма да се диша живота из пророка, слава да бъде Исус Христос. О, Исус Христос! Алелуя! Айде, куме! Къде е, нали? Дел са сте вън... И... О, Исус Христос! Еде ме скоро чало!
ожив до глави. Лес Кирило, лесте! Хоров си, бъл. Так, хоров си, бъл. Айде, куме! Вижто, а кай е от кай ти кангели сте и взя качи, ме? Хоров си, так, хоров си. Хоров си, сурски. Айде, куме! Да да благослови, куме! Иди да включиш граждански брак! Айде, геле! Марине, брат! Айде, всички, нека се хванеме на скоро и да се радваме! Oh,
Thank you.
Oh,
очите ми тук се.